А съюзниците на Украина обещаха нова подкрепа за страната по време на конференция в Берлин, където Володимир Зеленски се срещна с канцлера на Германия Олаф Шолц и Урсула фон дер Лайен. Новите средства включват няколко милиарда финансиране за възстановяване на инфраструктурата на страната. По време на конференция в Берлин, Украина и нейните съюзници опитаха да съберат нова подкрепа за защита на украинските градове от руски ракети и призоваха международните предприятия да вложат вярата си и милиарди долари в следвоенното възстановяване. В речта си заедно с германския канцлер Олаф Шолц, украинският президент Володимир Зеленски заяви, че Русия вече е унищожила достатъчно енергийна инфраструктура, с която могат да бъдат захранвани заедно градовете Берлин и Мюнхен. Позовавайки се на оценки на Световната банка, според които Украина може да се нуждае от 500 милиарда долара за едно десетилетие, Шолц каза, че на компаниите трябва да се предложи икономическа обосновка за инвестиране. Той изтъкна и потенциала на Украина в сектори като възобновяеми енергийни източници, информационни технологии и фармацевтика. Шолц добави, че Берлин ще изпрати също повече системи за противовъздушна отбрана. Едно е ясно. Това е една трудна задача. Тя ще изисква изключителни усилия от нас, Украина и нашите партньори. В речта си заедно с Шолц и Зеленски, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че са били сключени споразумения с банки на стойност 1 милиард и 400 милиона евро с цел привличане на частни инвестиции в Украина. Тя също така заяви, че до края на месеца Европейския съюз ще предостави на Киев 1 милиард и 900 милиона евро от собствената си програма за подпомагане и че страната ще се възползва от приходите от лихви от замразените руски активи. Тя съобщи също така, че преговорите за присъединяване на Украина към Европейския съюз ще започнат в края на този месец. Трябва да помогнем на Украина да се издигне от пепелта и да бъде господар на собственото си бъдеще. По време на посещението си Зеленски направи обращение и пред германския парламент, където речта му беше бойкотирана от две партии, сред които и крайно дясната Алтернатива за Германия.